Дългоочакваният стартов пакет е най-сетне в ръцете ми. Предстои ми едно 750 км велоприключение из напълно непознати за мен райони на България по поречието на река Дунав. Велосипедният маршрут Дунав Ултра е нещо различно и дори малко нелогично. Днес е деня на старта. 12 часа на обяд е, но ние сме все още в моя роден град Белоградчик. От тук трябва да шофираме час и половина до село Кудалин, където е старта на Дунав Ултра. Днешният етап по очевидни причини ще е кратък, 117 км от село Кудалин до село Златия, което е между Лом, град Лом и град Козлодуй. Ако стартирам около 3 часа след обяд и всичко върви добре, би трябвало да колоездя само в светлата част на деня. Ще пренощуваме в село Златия и как ще продължа утре, това ще реша, когато тръгна с велосипеда и видя как се движа и как се чувствам. Обикновено вело и туристическите маршрути се проектират така, че да минават през най-красивите места. Дунав Ултра обещава да ме преведе през красиви, таинствени и силно подценени забележителности, но за да стигна до тях, ще трябва да премина през някои от най-неогледните и занемарени от нашето общество райони. На пръв поглед нелогично, но именно там се крие смисъла на този веломаршрут. Дунав Ултра започва от най-северо-западната населена точка на България, село Кудалин, и стига до най-северо-източната такава, село Дуранкулак. В два следобед пристигаме в село Кудалин. Искаше ми се да стартирам по-рано, разбира се, но това са условията. С това разполагаме. Снощи спахме в село Фалковец. Закусихме с по три мекици. Това е храната за днес, за сега. Времето е много приятно, около 20 градуса, но от време на време духа много силен вятър. Кого храниш там? За да го преминете с велосипед, разбира се, не е задължително да го правите чрез събитието Дунав Ултра, но на мен ми се стори интересно да съм част от тази идея, затова се регистрирах и заплатих такса участие. В събитието можете да участвате както на масовия старт през лятото, така и в удобно за вас време. Ако си го организирате сами, ще трябва да преминете през определени точки по маршрута, на които да си направите снимка, която да качите в приложението. Дистанцията на маршрута варира между 730 и 770 км, в зависимост от това дали ще участвате в масовия старт, който пропуска някой от местата за посещение, или ще го правите извън масовия старт. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my... Така, почти доближавам първа точка в връв. На старта малко се заблудих и тръгнах в обратна посока, защото оттам дойдохме от към Видин с автомобила. Но се оказа, че когато сте с гръб към общината, тръгвате вляво. То си пише и на асфалта Дунав Ултра.
завъртях 20 метра излишни. Така, на няколко метра съм от първата точка по маршрута. Връв. Плаж. Връв. В село Връв. Така, като пристигнете на всяка точка, трябва да си направите селфи и да го качите в приложението, като доказателство, че сте били на това място. Страхотна златна есен, страхотен слънчев ден. От кога го чакам този момент? Кулата в Ново село е втората точка. Ако броим старта за първа точка за чекиране, значи е третата. Снимката е качена, продължава към Видин. Баба Вида Фортрес. Видим колко километра имам до там. Цък. 25 км. Супер. Cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting. And I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams. We all want things. За час и половина стигнах, час и 40 минути стигнах от Кудалин до крепостта Баба Вида. И сега продължавам към Лом, доста дълга отсечка, 58 км. Тук изпреварих подкрепящият ме отбор. Но няма да ги чакам, няма нужда от нищо. И така, може би ще ме настигнат някъде по пътя. А, всъщност ето ги. Отишли се да купят хляб. Оцелях Видин, минах през Видин и участъка от Е79. Беше много натоварен с тирове, но пък всички шофьори бяха много възпитани. Изпреварваха ме много възпитано, сякаш изпреварват автомобил. Преминавайки другото платно, аз се движах възможно най-възпитано, даже в 40 см банкетче. И така. Свих тук от Е79 към Лом. На 31 км от Лом съм. Излизам от село Арчар. Едно много китно и колоритно селце. Седем километра, 3 часа и 13 минути. Опа. На 72 километр екипът ме е настигна и точно на време, защото оглавнях за първи път, откакто тръгнах, един сандвич с домат. Домат от самодивци, нали? Те се тръмуват, затова няма да ги показвам на камерата. Вече въртя 4 часа. Направил съм 80 км. Участъкът, след като се свие от главния път Е79 към Лом, е доста неприятен. Асфалта е в много лошо състояние и са го нарязали, нали, дупките са ги изрязали. Това е много типично нещо и много опасно. И си стоят така отворени с много остри ръбове. Влязъл в няколко, добре че не спука гума. Имаше много кучета, като едно куче ме нападна и ако не бяха хората там да се развикат, може би нещата нямаше да свършат добре. Беше грамадно куче и аз, въпреки че слязох от велосипеда и застанах зад велосипеда, то някак си продължи да търси начин да ме
достигне. Така, на 15 км съм от Лом. Ако нямам някакви технически проблеми, би трябвало до 3 часа максимум да съм в мястото за настаняване. Намирам се пред червената къща в Лом. Това е чекпоинт по маршрута. И съм на 24 км от една къща за настаняване, където ме чакат Надя и Паулина и там ще пренощувам. Искам да ви покажа колко съм забележителен. Освен, че съм целият светлоотразителен, имам челник. Отзад имам три мигащи стопа. Отпред, освен челника ми, и още една мигалка. Светят много силно нещо на камерата, не изглежда да светят много силно, ама... За съжаление, сега се стъмва много рано. Сега е към... Колко е? 8 вечерта. 8 и 15. Точно 5 часа от старта. Навъртял съм 95 км. Това е. Тръгвам. Да се видя с моите хора. Много приятни хора в Лом. Ни млади хора даже ме поздравиха. Казах здравей. След Лом бях съпроводен от силна чалга, чуваща се от всякъде. И след това последва нещо доста по-приятно. Едно изкачване, павирано. Пристигам след 122 км борба. Чакаме топла вечеря и приятна компания. Първата нощ мина доста добре, мислих си, че няма да успея да спя, но спах добре и тръгваме много мързеливо, оттеглям в 11:30. Днешният етап мисля да е кратък, защото втория ден такива начинания ми е най-тежък и ще е много близък до вчерашния. Все още не сме решили, но планирам днес да направя 110 км. Това означава, че 4-5 часа най-късно да сме в мястото за настаняване и да имаме една по-спокойна и релаксираща вечер. На около километър от Радецки съм. Изглежда много пусто, но красиво. Седя тук при Радецки и си чакам подкрепителния екип. Мисля дори да посетя Радецки, тъй като
никога не съм идвал и никога не се знае дали някога пак ще бъда тук. Ще си взема печат за те обекта. Вече е 1:30 и днес съм направил 20 км. Нямам никакви проблеми, нито технически, нито физически. Но времето е едно такова златно есенно лежерно и въобще не ми се бърза. Мизия съм, на 2 км от границата с Румъния. Следващия чекпоинт се отклонява от пътя малко преди границата до опашката с тировете и тръгва просто и така между къщите някъде нагоре. Много интересно. Не мислите ли, че може да е това пътя? Хайде обратно. А, я виж, пътека на там. Дали път не е на там? Все още съм по Ряхово и тук е голямо лутане. Въобще не знам как да стигна до този камък, крепостта. Ох. Както винаги, грамадни кучета пуснати на свобода. И тук няма да е. Видях, че има едни стъпала от тук нагоре. Сигурно са за въпросното място. Пак колелото на рамо. И продължавам. И от тук няма да е. Ей, бръзвайте ги тия кучета, бе! Акъл имате ли, бе? Не правят нищо, бе! Да, бе, нищо не правят, виждам как! Нищо не правят! Нищо! Чуваш ли, бе? Проблемът с недобросъвестните стопани на кучета не е нов за мен, нито за който и да било българин.
Според мен не приляга на една иначе определяща се за цивилизована страна да няма желание да се справи с този проблем. Не е нормално, дори е срамно хората да се чувстваме застрашени от опасни кучета. Наистина е срамно постоянно по новините да чуваме за убити, наранени и обезобразени хора, нападнати от домашни кучета, и да нямаме закон и институция, която да има желание да се заеме с разрешаването на този проблем. Дори самата прокуратура твърди, че не може да направи нищо срещу агресивните кучета, докато не пострада човек. Опа, това е вързано. Чекпоинт остров. You have arrived. Добър вечер. Моят страхотен екип ме настигна около 25 км преди крушуване. Има едно сериозно изкачване, което подцених и не се съблякох и съм вир вода. Но пък след това обещават спускане и без изкачване до крушуване. Надявам се да стигна по светло там. Не ми се кара пак потъмно. Деня като цяло беше по-тежък, отколкото си мислех. Иначе физически, психически, технически всичко е наред. Но предпочитам да си дам зор сега и да имам по-ранна вечер, а не да акостирам както с нощи в 10 часа и да си легнем в един. Hello. Прекрасен залез и Дунава зад мен. Беше интересен ден. Пак ще ме хване тъмното, но не с много. За днес като гледам, ще направя 105 км. Мисля, че от сутринта трябваше да го дам малко по-стегнато и да тръгна по-рано. Но нищо, ще се науча някой ден. Защо залезът трябва да е зад мен? Пред мен тъмница. Стават ми 17 км. Мисля, че се добрах до мястото, наречено училището. Спахме в тази класна стая на четвърти клас. Има да ви покажа няколко други стаи. Така. Но тук е в стаята на шести клас. Стаята на втори клас. Тук е стаята на друг клас. Тук
Представете ли си, черната дъска е все още тук. И моя велосипед долу. Гледката е невероятна от селото, от училището към селото. Днес планираме от село Крушовене да стигнем до Свищов. Това са около 110 км. След това може би Свищов в Русе и натам ще го мислим. Спахме доста добре. Това е доста екстравагантно място. Преди никога не съм спал в училище, освен по време на час. Но тези хора са невероятни да направят от едно занемарено, изоставено училище, да направят един красив дом в някакъв българо-френско-испански стил. Като някаква резиденция на един хълм, откъдето се вижда цялото село. Днес потеглям в 10:30, най-ранното ми потегляне. Причина номер едно за тези късни стартове са, че сутрин е много студено. Дори с нощи, докато колездих и докато имаше слънце, беше топло. Обаче, скри ли се слънцето и взе да се стъмва, сякаш изведнъж, в рамките на няколко минути, настана страшен студ. Така че днес наистина трябва да натискам здраво, за да, за първи път да не влизам в тъмните часове, защото същото се случи и с нощи. Набирам скорост, изведнъж бам-бам някакви дупки, щях да падна много лошо няколко пъти. А пък и не само това, дори в един момент ми се стори, че може да съм повредил капота. Страшно дълбоки дупки, които не успявам да избегна. Така че дните са къси, нямам добра светлина, за да мога да колездя в тъмните часове на деня. С облеклото съм окей, имам всякакви дрехи, но светлината не ми е достатъчна. И за такива дупки говорех. Само да ви покажа. Е, за такива дупки говорех през нощта, че ме изненадват много жестоко. Вижте. Много са опасни.
Не съм сигурен, трябва да погледна на картата, но мисля, че това е река Искър. Муфия Ескус. Добър ден. Добър ден. Тези руини са от постройки от 3 век. Ескус и римската колония Улпия Ескус. Улпия Ескус е един от най-големите значими градове в Долнодунавския регион през римската епоха 2-4 век. Името си Ескус носи от древното название на река Искър. Опитвам се да се потопя в тази антична атмосфера, обаче чуйте. Ми тук е така. Ако не ми изнася да си бегам от чужбина. Знам. Чувал съм го това хиляди пъти. Така. Вижте. Не мога да повярвам, че се разхождам по тази улица, по която са се разхождали римляни в доспехи. Просто така ми се иска в такъв момент да има машина на времето и аз да се появя тук 3 век и да видя как са живяли хората. Когато съм тук и мога да усетя до известна степен, съвсем бегло, разбира се, духа на мястото и това как преди 2000 години тук хората са били толкова напреднали, имали са канализации, които днес не могат да бъдат, не можем да направим. Взимали са вода без никакви помпи и се качвали нагоре от много километри разстояния. И не знам, били са толкова напред за времето си, дори в много отношения са по-напред, отколкото сме ние сега, и си, неминуемо си мисли за това как това нещо в един момент е изчезнало и 2000 години по-късно, когато се очаква да сме претърпели някакво развитие, тук на същото място има, да речем, представител на нашия вид, който си дъни чалгата там, цялото село да го слуша. И е много интересно как за 2000 години има представители на нашия вид, които не са, не само че не са претърпели форма на развитие, нито морално, нито социално развитие, дори напротив, има, наблюдава се деградация. Както в случаите, в които някой си решава, че денонощно може да озвучава селата с чалга. Други случаи може да са хората, които когато шофирате на магистралата и ви присветкват, а ви изпреварвате някой, няма как да изчезнете изведнъж, обаче те свиркат, присветкат. Много, много примери могат да се дадат за това как някои хора върват назад и надолу. Но така е. Вероятно така сме устроени. Надявам се да сме претърпели някакво друго развитие, освен чисто технологичното. Но аз сега няма да философствам повече. Без това не ми се отдава и тръгвам към следващия чекпоинт. Към този час температурите са от 11 градуса на места в западните райони до 17 в югоизточните. Здравейте! Ще тук ме доведе навигацията
Сам ли караш? Да. Багаж? Багаж, имам приятели с кола, ама те само вечерта се виждаме с тях. Ага. Тук имам храна и вода. Моля? Ами от Белоградчик съм родом. В София живея. Така, оказа се, че тук няма чекпоинт, нещо GPS-а се беше бъгнал, но пък се срещнах с един много вдъхновяващ колоездач. Поприказвахме си. До момента най-добро впечатление ми прави взаимоотношението между мен и останалите хора около мен. Било то шофьори или местни. И мисля, че това е нещо много красиво. Конкретен пример мога да дам. Например, когато някой ми изпреварва по много възпитан начин, да речем, има движещи се превозни средства срещу мен и те са зад мен, но платното не е достатъчно широко и аз чувам как намаляват и след това, когато могат да изпреварят, се преустройват изцяло в лявото платно за движение и сякаш изпреварят автомобил. И аз вдигам ръка да им благодаря и те премигват с аварийките. Друг пример, ето сега, например, пътя стана много тесен и видях, че отсреща има една колона автомобили, а пък зад мен идва тир. И аз отбих, за да не създавам неудобства. И когато тирът мина покрай мен, малко се отдалечи и натисна така за секунда клаксона да благодари, защото усети какво направих. И мисля, че тези начини на тези примери на такъв начин на комуникация между напълно непознати хора, които не се виждат, а пък си помагат един вид да живеят заедно и да споделят една пътна настилка, една инфраструктура, са много откровени и истински, защото тези хора може и да не го направят това нещо. Никой няма да ги види или пък да ги накаже, ако минат на 50 см от мен. Но не го правят, избират да не го правят. Аз няма как да им се отблагодаря, но въпреки това го правят. И така, такива моменти, значи са много дребни, изглеждат незначителни, но някак си ме карат да вярвам в човечеството. Около 16 км. Село Сомовит. Тук някъде трябва да е точката за снимане. Предстои денивелацията ми за деня. Запътил съм се към чекпоинт Сомовит. На 20 метра от него съм. Това е гледката от Сомовит. Тук пак се забих първата опашка, но скоро завъртам първото ми посещение на Никопол. И продължавам към Белене. Третия ден го приключваме в Белене. 6 часа и 38 минути, точно 101 км. Пътната настилка става по-добре и по-добре, но на места си падат пломби. И физически се чувствам много добре. Никакви проблеми, дори не се измарям и мускулите ми не се измарят.
Но това, което ме... Мисля, че най-много ме така, напряга е вибрациите от неравната настилка, с тая шосейка. Дори да избягна от дупките, пак се тресе много. Но съм доволен от избора си на велосипед. Това е нещо като шосейно градско туринг байк. Някакъв хибрид. Бързо е, със старата система на скорости. 3 към 7. Доста е тежко. Сигурно е поне 14 кг. Но както и да е, това са детайли. Доволен съм от велосипеда и от избора ми. И сега, би трябвало да сме някъде към средата на Дунав Ултра за 3 дни. Ще направим кратка почивка и след това мисля, че ще ми отнеме още 2 дни да го завърша. Та да станат общо 5, ама ще видим как се движи и как върват нещата. И така, благодаря на екипа, който ми даде храна. Днес веднъж малко, преди един час. И така, сега отиваме да почиваме. Белена е вече зад мен и се отправим към Свищов. Свищов е още един град, в който пристигам за първи път. Участъка от Белена до Свищов по шосе 52 беше много натоварен от към трафик. От тук виждам една сграда, на която пише Стопанска академия Свищов. От тук между къщите виждам Дунава и музея на Алеко Константинов. Алеко Константинов се е родил ето тук. А, какво ти си намерила? Да, бях бърз. Не ми хареса участъка, исках да свърши по-бързо. Свищов изглежда доста приятен град. Тук прекосявам река Янтра. 2 км съм от някакъв висящ мост. Този участък е много приятен за колоездене, тъй като е слънчев. До сега в повечето част, тъй като колоезди е след обяда и трасето е така усойната страна с северно лице и винаги съм в някаква сянка, почти винаги. Много рядко така се обръща склона да е южен или западен и е много приятно и няма никакви автомобили, дори няма и следа от човешки живот. In 400 meters, turn right. Ето го моста. Не е там, където ще ви отведе навигацията. Малко преди там, където ще ви отведе навигацията, се свива вляво, надолу по един черен път. И ето това е моста. Интересен е, нямам много време да го разглеждам. Малко крипи ми изглежда. Но днес малко се наредих с този късен старт и нещо
Не знам как ще смогна. Ще карам изглежда доста часове по тъмното. В 1 часа стартирах днес от Белене. Около 120 км трябва да измина, което е просто... Това е разстоянието, просто ако си вървя по шосето. А с тези отбивки за чекпоинтите, не знам колко е всъщност, но те много ме бавят. Но пък това е част от играта. Така че сега продължавам към следващата точка. Така, това е моста. Две могили, Тотиовата къща. 35 км от там. И така. Напускам това красиво, но много пусто село, където видях един човек. И се отправим към две могили. Въпреки че мястото го почувствах някак тъжно, което е доста субективно усещане, може би е заради моментното ми настроение, все пак това за момента май е любимият ми участък, защото късното следобедно слънце ме огрява и няма никакъв трафик. Виж ти, кога е задача. Здрасти. Ще стане интересно. Един звяр се спусна. Споделете какъв е вашият подход в подобна ситуация. Аз лично набивам спирачки, слизам от колелото и поставям колелото между мен и кучето. Досега ми се е разминавало. Не знам ако ме нападнат от две страни. Ще ме сгащат. Но... тук е така. Не знам, хем не обичам трафик, хем това излизане на оживено място ми даде малко спокойствие. След тази пустош и тези кучета. Айде, с това ще го скъсам. На това му избягах. Това куче разви 35 км в час. Пак се стъмни. Въобще нямам настроение да колезди, когато се стъмни. Май ще спирам на две могили. И Нади оттам ще ме извози. Събуждам се в Русе след DNF-а ми вчера. Идеята беше вчера от Белене да стигна до Русе, обаче, както споменах в снощното видео, стана много неприятно за колоездене и Нади ме извози от те могили до Русе, където бяхме резервирали вече място. Хубавото е, че с нощи направих ето тази денивелация тук.
качих се и от тук до Тутракан и само спускане и равно. Стотина километра са, не би трябвало да има проблем да се справя бързичко в рамките на 5 часа. Много ми се иска да подмина Тутракан, защото Тутракан е на 500-ния километър и след това ще ми остават 240. Искам да ги направя в рамките на 2 дни. Иначе нямам време, нямам толкова време да го разделям на по-малки етапи. И така, днес се връщаме до... То е на 18 км от тук, две Онгили. Оттам Нади ме оставя и аз си продължавам към Тутракан. Добре, до вечера. Чао, хубав ден. Homemade mikitsi with homemade jam. 8 levels per person. Пак започвам в 1 часа. Няма как просто, няма как. Точно преди Русе са две от най-интересните точки по маршрута. Първата е Ивановските скални църкви, а втората е скалният манастир в Басарабово. Препоръчвам ви да ги посетите дори и да не вземете участие в Дунав Ултра. Не можех да пропусна центъра на Русе. Още един град по трасето, който никога не бях посещавал. Не си спомням някога преди да съм бил толкова приятно изненадан при първото ми посещение на български град. Излизам от Русе и като гледам, за малко ще трябва да изляза на някакъв главен път, едно да е за малко. Не мога да кажа, че изпитвам голям кеф тук да мина през този булевард в Русе. След прекрасния център на Русе, искам да ви кажа, че веднъж излезнах ли от центъра,
този булевард. Просто нямам търпение да оставя Русе зад себе си. Казва, че това беше най-неприятният участък до момента за цялото ми трасе от старта. Така, 45 км съм изминал за точно 2 часа и Русе е зад мен. Остават ми 53 км до Тутракан. Тук ще направя обедна почивка. Хората карат ненужно бързо. Просто не е необходимо да карат толкова бързо. Не е възможно всички да бързат. Ако тръгнете да правите Дунав Ултра, неминуемо едно нещо ще ви направи впечатление. А то е, че по-красивата гледка винаги ще е зад вас. Залезът. Никога няма да се насладите на залеза. Освен ако не погледнете назад. Сега, това е недостатъка, чисто така естетическа гледна точка. Но това нещо си има плюсове, а плюсът е, че видимостта на шофьорите, които ви изпреварват, е по-добра, когато срещу тях няма слънце. Община Тутракан! Тутракан, 5 км. За първи път имам шанс да приключа деня сравнително по-светло. Вдигнах малко ISO-то на камерата. Така. 3,6 км до точката. А вижте вие. Тут ръка ни изненадва с една много приятна кълдарамена уличка. В някакъв стил възрожденски. Не знаех, че по поречето на Дунава има такива красиви места. В Тутракан се почвам с една рибена чорба. Тази супичка е живота спасяваща. Погледнете. И струва само 3 лева. Ще поръчам още 8. Да видим, предлагат ли кафе тук. Време е за едно кафенце и нещо соленко. Хората тук говореха на някакъв много странен език. На 25 км
моят прекрасен екип ме настигна, да ми донесем екички със сладко. Днес колезенето върви много бавно, тъй като има много силен насрещен вятър. 25 км съм направил за 2 часа, вчера ги направих за под 1 час. Но не изглежда да стихва, много силен вятър, колкото и да напъвам, дори на спусканията не мога да разбия 20 км в час. Сега тук свивам към Попина. Turn left. Където е следващият ми чекпоинт. Село Поляна. Най-накрая приятен участък за колезене. Следващото място. Къде си е чекпоинт? Добрич, идваме. Някой кретен е написал едно Z на знака. То Z да си го завре там, дето слънце не изгрява. Намираме се на 50 км от Добрич. Западно от Добрич, за съжаление. До тук стигнахме с нощи. И от тук Надя ме извози към Добрич, където спахме. И сега се връщам, за да си продължа от където съм стигнал. Идеята беше да стигна до Добрич, но много километри. Вчера насрещен вятър, над 1000 метра положителна денивелация. 140 км навъртях. И имах постоянен насрещен вятър, просто много се борих. За първи път се почувствах много уморен от колезденето и има мускулна треска. Представете ли си как съм се напъвал, но не успях да стигна до Добрич. Та сега си го започвам от тук. До морето остават 120 км. Много искам това да е последния ден колездене за този проект. Стартирам в 10 часа, малко късничко, но постижимо, ако всичко върви наред. Много силен вятър. По равното не мога да развия повече от 14 км в час. Как може така фронтално точно? Не може ли по диагонал малко поне? Казвам ви, това, което се случва, не е честно. Его е, спускам се 13 км в час. Направо. Ако се обърна, ще мога да се движа без да въртя педалите. Сякаш нещо иска да ме спре, да не стигна днес. Ей го е, въртя 45 минути, съм изминал 12 км.
След Добрич в посока Кардам правя първата почивка за храна. Направих 45 км до момента. Това е седми ден. Остават ми 75 до Дуран Кулак. И вече най-не мога да развързвам пликчета. От Силистра до Добрич не ми хареса пътя. Твърде много трафик и нямаше никакъв банкет от страни на асфалта. Големи тирове. Но пък пътната настилка беше сравнително добре. Сега тук в посока Кардам пътната настилка е идеална. Трафикът намаля, но се надявам и на там да е така. Жълт домат от самодивци. Генерал Тошево. На 40 минути от финала съм. 3 часа след обяде. И взел става много студено. Нормално да е, 4 ноември е. За първи ден ще лездя с ръкавици и с шапка през деня. Добре, че ги взех. Кардам. Първата табела за Дуран Кулак. Вижда му се края. За точно този път ли искате винетка, бе, наглеци такива? Чул асфалт няма. Избори гласуват за ДПС в следващите за ВМРО, което е леко странно електронно поведение, нали така? Чува! Чува! Изолирали сме един... Чува! Изкор, което е около 15 на 100 общи български. Няма. Това са 1700 от общо около 12. Няма. Защо е важно това сега? Наблюдават се много, защото на практика нашият анализ показва, че през... Не лайф, не бой. Бой се. Имам мекичка останала. Ето, виж има сирене, аз съм веган. Ето, Шаро. Ето, още малко. Мекицата няма да ти я дам, ако ще, какво ще да е. За какво са им 50 кучета на тия хора? Всичките вързани, с изключение на едно. Да си купят аларма. И аз си продължава да си слушам Христо Ботев. Значи на 9 км
от Дуранко Лаксън и все още си има изкачвания. Това море е... На каква надморска височина са го сложили? Гледам на картата след добри само спускане. Глупости! Аз не си спомням никакво спускане да съм имал. Значи това финал ми е като финал на ултра. Все не идва и не идва. 4 км преди финала. 4,4 да бъдем точни. Виждам морето. Километър и половина преди финала има изкачване. Ето ви светлините на Дуранко Лак. Your destination is on the left. Дуранко Лак. Значи за това не ме чакаше на финала. Да отидеш да купиш храна на котките. Пристигам, няма никой. Само две котки чакат някого. От доста време ми се караше колело. Ама яко каране. Ей така, докато ми омръзне. Да се движа бързо, задвижван от собствените си мускули. Да усещам вятъра, докато не проветря главата си. Колкото и малко да е едно приключение, винаги на старта си един, а на финала малко по-друг. Вятърът ни издялква, както скулпторът дяла камъка, а главата ни се проветря и по този начин прочиства.